Здравейте, аз съм от една стратегирам графития от че спя пърдя. Заедно с моят приятел Гошко. Гошко! Боли го време. Какво дават по телевизията? Извънредни новини. Тъй като половин Пловдив е заразен с новия грип, кмета реши учениците да станат да са онлайн. Да учат онлайн. Знаете какво имам предвид, нали? Ау, да. Човек, видя ли какво става по новините? Да, видях. Знаеш това какво значи? Че ще играем в Fortnite по време на часовете. Не, значи, че Пловдив е пустощ. Не вярвам положението да е толкова зле. Иш ли на бас? На база. Айде! 20 лева. Айде! Ти май се окажеш прав, то верно няма никой. Оле, ти покажи един клип. Добре, не ме интересува повече. Айде, къш, заповядам ти да се махаш от тук. Къш, махай се, махай се, махай се. Ако точно ти так искаш да се върнеш, но няма да ти позволявам, защото аз вече ще си намеря друга по-хубава жена от теб. Извинявай. Ама аз ще хода с друга, щом ти така си решила, но казвам ти чао. Извинявай. Прекъсваме отново за извънредни новини. В Пловдив има атака на болни хора. Те са обзели целия град. Ако сте в Пловдив, опитайте се да избягате, защото аз няма да успея. Знаеш ли какво означава това? Това означава, че толкова дълго ще сме онлайн, че ще мога най-после на Fortnite да взема Godzilla скина. На никой не му пука за Fortnite сега! Да, зомби апокалипсис. А навънка за дюнари. Бат, ти си лутил много болни! Абе, нали бяхме навънка, брат? Няма никой. Ако не искаш, аз отивам сам. Чао. Брат, ти си пълен легофен. И аз идвам. Брат, ще изям дюнер джиницата. Цял ден не съм докоснал, не съм лизнал храна. Брат, само гледай да не стане като миналия път. Чакай, чуваш ли болни хора? Какво няма на умник? Мислиш ли, че тези дъски ще стигнат, брат? Еми да. О, не, ще побият вратата. Мисля, че ще е по-добре да бягаме, Георги. Заради моя глад. Сега може да се разболеем. И няма да мога да взема Годзила. Брат, сега не е момент за Fortnite. Човек.
Сори, просто много искам Годзила. Брат, ти си болен! Ти си болен, имаш проблем, ме слушаш! Да, прав си. Мисля, че има едно решение, Георги. Ще ям чесън. Не мога! Брат, че не мога да че аз ще казвам това. Но сега отиди си до Годзила скина в Fortnite. Брат, Ти си болен, нали?